Ето сега днеска от тези плоскости, които предварително сме си купили. Това са плоскости, които се казват албазия. Изключително леки, но същевременно здрави. На тях ще направим гърба на буса, който ще затапи леглото. И после ще се ползва и за подиума от предприседящата група и за още други места, които ще са по-натам. Ето тук имаме вече един готов бус направен, където ясно се вижда за кой гръб на леглото става въпрос. Това е гръб, който е от към задните врати и затваря леглото плътно, така че вътре не влиза никакъв прах, мухи, комари или миризми от багажника, когато се транспортира нещо или когато си отворите да си извадите багажа или духне вятър или влезе всичките мухи вътре. Така ще го направим, така е по-добре според мене, а вече нали, някой ако иска тук да си слага прозорци на вратите и да няма гръб, също е окей. Тогава се спестяват още едни 12 см ето тук. Е, това нещо се освоява към леглото, ако го няма гърба. И леглото става малко по-голямо. Но този гръб по този начин спестява много неща, които преди малко ги изброих. И така, сега вадиме плоскостите, приготвяме си зегето. Имаме предварително направен шаблон от фазер. Налагаме го върху плоскостта, чертаеме, режеме с зегето и после се оформя внимателно с шкурка, където трябва. И ще видите как ще пасне. Ето сега по този целият заден отвор трябва да се направи гръб за леглото. И като имаме шаблон, който казахме, ето го шаблона, слага се върху плоскостта, очертава се с маркера или с молива в случая и се изрязва. И после пацва точно и всичко става бързо и акуратно. Ето това е ефектът, който трябва да се получи. Вече има гръб, който пасва плътно отстрани и отгоре. Ето, тук. Тук навсякъде ляга плътно. И отстрани. Отстрани се пълни с лепило. Тук се завиват две самонарезни рапиди в марината. И вече от долното ниво на тая плоскост се прави рамката на леглото. И тук това е леглото. Под леглото става багажник. От вътрешната страна плоскостта ще се облече с кожа, за да стане уютно като при спалнята, както и отстрани около прозорците ще е с кожа облечена плоскостта. И тук кората също ще е с кожа. А от външната страна, сега ще го покажа как изглежда. И там ще е облечено с друг материал, който е много здрав и не се драска. Ето сега. Ето как изглежда от външната страна. Затворено е от всякъде и пак ляга плътно. Отстрани. Тук ще се напълни с лепило. Последствие. И става
много здраво. Това заздравява и буса. Самия бус, когато се кара по особено по лош път, той мърда и вратите и те мърдат, а това цялото нещо, като се залепи плътно и пасне, то го заздравява и самия бус не трепти толкова. Ето това е материал, с който ще се тапицира отвънка. Това е един вид пластмаса, която е изключително здрава. Не се драска с абсолютно нищо, нито с ключ, с пирон. Много е устойчива, а отвътре кожа. Изкуствена кожа, ето я. С този цвят, така горе-долу. Около милиметър дебела. Лепи се. С Хелметекс. И двете неща се лепат с Хелметекс и нямат отлепване. Ето го как изглежда пластмасата. Приятна е за окото и е практична. По време на ползването не създава, не се драска и не създава естетични грозоти. И така, тук вече на този гръб може да се направят куки, да се транспортират, да се закачат маса, столове или някакъв друг багаж, който не пречи на нищо, и отдолу вече багажника. Си остава само за багаж. Няма как да се затрупате столовете и масите с други неща и да ви пречат. Така, сега ще продължим с леглото. Рамката на леглото, която ще е от метален винкел със страна 3 на 3 см. Ето го. 3 на 3 см и дебелина 2 мм. Леглото тук в случая ще е 1,50 на 1,96 някъде. Горе-долу ще се получи. Ето сега вече с помощта на този приятел във вид на телоподаващо и малко заварки вече се получи рамката за леглото. Трябва да кажем основата на подматрачната плоскост. Ето я. Цялата от винкел, отстрани е захваната с самонарезни рапини. На 4 или на 5 места може да се хване, тук още не са сложени всички. Може с нит гайки да се направи, може да се бръкне, да се сложи отзад болт с гайка. Кой както иска може да си го прави. Тук в средата са два винкела залепени и заварени един за друг. Споени по-точно. За да стане на средата да не мърда, да е много здраво. Като после тук вече ще се подпре и с плоскостите, които ще закрият резервуара за водата. Тук ще има плоскост, която допълнително ще заздрави. Като опре тази плоскост в пода, тук това ще спре да подава. Той сега не подава. И така всичко е точковано, прикапано, нагласено. Леглото е 1,48 ширина. Дължината казахме, че ще бъде почти 2 метра, 1,96. И остана само най-задния винкел да се завари. От край до край. Но първо трябва да махнем тази плоскост отзад, защото пречи гърба. И след това вече цялата рамка се вади от буса.
Заварява се хубаво плътно, изпилват се заварките и вече след това ще си дойде пак на мястото. Е така, ето го, леглото вече е готово, на рамката е направена, плоскостите са изрязани, задните две не са сложени, но са изрязани. Ето ги профилите. Тук по средата има един профил, който разделя цялото легло на 4 части и съответно и плоскостите отгоре са 4, които са под матрака, за да може при нужда просто е така се вадат. На 4 части, защото вече вътре, когато са сглобени и направени всички мебели и баня и така нататък, така голяма плоскост няма откъде да влезе. А така като са 4 по-малки, при нужда винаги може да се извадат, за да се стигне тук евентуално отгоре до сондата на резервуара за водата, който ще бъде тук на бомбето и така нататък. Това е. Вече има легло. Тук този предния винкел се захваща за страницата на банята и за страницата на кухнята и става съвсем стабилно. Това е достатъчно здраво, въобще не мърда. Двама човека 200 кг могат да спят без проблем. Леглото е достатъчно голямо. Минава пред бомбето тук. Точно идва на нивото на бомбето. Ето така, тук, за да може бомбето да навлиза в банята, за да се получи правилна форма вътре. Ето го още веднъж как изглежда отвънка, с затворения гръб. Отдолу вече се оформя багажника. Тук отсам ще е резервуара за чиста вода около бомбето, който си е точно за специално бусов резервуар. Тук за този винкел ще се хване плоскостта също. Е тук с винтове, за да не провисва и тук съвсем да ще се заздрави и няма мърдане. Това е гърба и леглото с 8 часа работа. Двама души, без моткане и горе-долу без много чудене. И така, това е за днеска. Следващия път пак.